Така. Чакай се, ти се базикаш, ама мога да ти направя гласа. Така да звучи. Добър. Значи... Ай, стига глупости. Благодаря на всички участници, уважили нашия събор и състезанието. Дойде време за награждаване, да се видят кои са най-големите. Значи ще започна отзад напред. Всички резултати на всеки един участник в състезанието ще бъдат публикувани в нашия форум Офроуд клуб Стара Загора и в Софийския, който на всички е известен в нашата тема. Там ще бъдат всичко написано по минути, по наказание и така нататък. За момента обявявам само първите трима, които са с най-добри времена, раздаваме наградите и всички накрая може да ми теглите по една голяма майна. Което задължително ще стане. Съдията! То може и предварително да му се тегли майна. Да. Да заповядам представителя на Пловдивската група Бар на здраве Георги Калашев, който е на трето място с минута и 26 секунди. Зверско представяне с чужда кола. Даже някой се чуе как може минута да бъде. Ако се спомняте, имаме 5 минути, които изваждаме от времето, когато качите от ляво. Изчезни. Замълчи малко да обясним, защото някой се чуе защо една минута. Скромните награди от наша страна. Шегел осигурен от Auto Extreme Стара Загора. Стек лимонада осигурен от фирма Неси Сливен Антон Дългия. Тешо за чистачки осигурена от Не му стигат ръцете вече. Auto Extreme Стара Загора. Календар от Офроуд клуб Стара Загора. Навигатор идва да помагаш. Няма смисъл да идваш, това е. Карай за лимонада. И вафли фокус осигурени от Старозагорския съд. От Старозагорския съд осигурени вафли фокус за всички участници. Течно за читачки накрая ще обясня за всички участници има. Така, благодаря ти за зверското представяне. Айде, заминавай! Вафли за оцеляване. Айде, браво, аплодисменти за Калаша! Така, второ място. Колю пияние от Мъглиж. Много го нареди, човек. Офроуд клуб Мъглиж. Време 14 секунди. Това е като сложим бонуса за преминаването. Чистото коле. Да почерпиш. Пян много е! Пян! Вишко, няма значение да не Сузуки пия. Витара, извинява се, Калаша финишира с Тойота 70-ка. 70-ка, супер перфектна, с грама кълглата. Така, Колю от Мъглиш, Сузуки Витара. Невероятно подготвена. Браво! Награди! Лопата да седим снега на това. Стек лимонада от фирма Неси Сливен Антон Дългия. Шегел и течно за чистачки от Auto Extreme Стара Загора. И календар от Офроуд клуб Стара Загора. И вафли от Старозагорския районен съд. Как наредихте тия награди от съда направо и зададва? Коля, да се живи здрав и да представяш напред. Сузуки! Ето го бате Тони Дълги. Аз с Дългия. И го, че има малки деца. И дългоочакваната първа награда. Диан Гаргата от Стара Загора. Скромно го казано. Александър Торозов, белязания да заповяда. Сузуки! С малко опъл, малко лъс. Има емблемата. Така. Браво! Браво! Може да кажеш две думи за твоята машина? Машина направена с любов за разходки. Разходихме се по трасето. Благодаря, пич, супер си. Значи, неговото време, което е уникално, е минус 52 секунди. Заради бонуса, който 5 минути се получава за екстремното изкачване,
Той направи време и в момента не мога да го видя. 4,8. Ще го публикувам. Колко? 4,8. 4,8, като му извадим, значи прави точно минус 52 секунди, само че не е карал въобще. Машина на времето. Първа време. Така ли? Първо време. Първа награда. Хайджек, осигурен от offroadmachine.com. Стара Загора. Бе, то няма нужда, няма къде да закъсне просто, но да имаш. За всеки случай, да. Стек лимонада от фирма Антон с най-дългия. Гарга, после ще ги мерим. И най-тънкия! Мерим после. Абе, трябва да се измерят нещата, не може такива голи приказки. Ще мерим! Чегел и тешо за чистачки от Auto Extreme, Стара Загора, Евгений. Къде ти е навигатора, бе? Аре, бе, Балта, идва да помагаш, бе. Това ще е джека, че е най-тежък. Календар от фирма, боже, Offroad Стара Загора. Фирма ли станахте? То си е фирма. Фокус от съда, районния съд на Стара Загора. С представител Стефан. И другия път малко картофил да несат. Така, и всеки, който е участвал в състезанието, да мине да си вземе течно за чистачки, лимонади, пафли и така нататък, всички участници, да не минавате по два пъти на молбата. То ще свършат. Общо взето, това е, приятели, благодаря ви за всичко. От тук нататък внимателно и без аварии. Една малка молба да се оберете фасовете по снега. Една, значи съвсем лека информация на присъстващи, че имаме уговорка, съвсем сериозна, на 5 октомври в Деня на Стара Загора. Ще организираме състезание, което ще бъде не в такъв малък и съвсем малък мащаб, а ще бъде международно с община Стара Загора, с фирмите на Стара Загора. Международно офроуд състезание на 5 октомври. Имам уверението от кмета, от всички милионери на Стара Загора ще помогнат масово. Международно участие просто ще бъде едно много добре организирано състезание. Има много време до тогава, дано котка да не мине път. Заповядайте, по форумите ще се видим и ще се пишем. Не, значи ще бъде състезанието. АТВ-та, мотори и джипки. Офроуд състезание от всякъде. Благодаря на всички въпроси, не към мен и към всички останали. Довиждане! Я го изпълни този календар. Трябва да вземеш да посадим малко картофи, след като направи каса. Това е.